Предаване на мислите. Музикалност. 27-ма лекция от томчето Разумния живот. Година трета на младежки окултен клас, държана от учителя на 20 април 1924 година. Бог на любовта не е Бог на мъртвите, а Бог на живите. Размишление. Прочете се резюме от темите «Целта на съвременната наука». Прочетоха се няколко от темите «Приспособление на човешката душа». Как определяте вие думата «диференциране»? Или как разбирате видоизменението на материята, минаването ѝ от едно по-просто състояние към по-сложно? Ако знанието не се прилага, то е опасно за душата. Всяка материя, която се влага в човешкия организъм, а именно в човешкия ум и в човешкото сърце, и не се използва, след време и тя става опасна. Ако имате едно желание, което не можете да реализирате, това желание започва да ви измъчва. Сега, в какво седи видоизменението на материята? Често ние казваме, че човек се видоизменя. Как се видоизменя? Да допуснем, че някой от вас е мислил, че трябва да бъде добър, учтив спрямо всички. След време обаче той изменя този си възглед и казва: човек трябва да бъде и малко груб. Тогава каква е разликата между учтивостта и грубостта? Да допуснем, че учтивостта представлява точката А, а грубостта точката Б. Те изразяват два метода в живота. Някой казва, че работата не върви само с учтивост. Мислите ли, че ако употребите грубостта, резултатът от нея ще бъде по-добър от този на учтивостта? Ако прикарате една година от живота си в учтиви обноски, а следната година в груби, резултатите ще се анулират и вие ще дойдете пак в първоначалното си състояние. Ще образувате един кръг в живота си. Тоест, нищо няма да придобиете. Или по-право, това, което сте придобили, ще го загубите. Това, което ще придобиете в А и в Б, ще го изхарчите. Грубият човек всякога харчи. Например, той ще удари някого, но с всеки удар предава своята енергия и по този начин я изгубва. Наблюдавайте това нещо в живота. Проследете един много силен човек, който бие 10-20 души. Ще видите, че след това той отслабва, изгубва силата си. Нежните, учтиви хора на вид са слаби, но след време те заякват. Следователно, когато ние казваме, че нежността или учтивостта са за предпочитане, разбираме, че това са методи за уекчаване на човешкия характер. Когато човек има излишна енергия, той трябва да знае по какъв начин да я придаде. Защото човешката енергия има обратни движения. Ако ударите някого в носа, и той ще ви удари в носа. Ударите някого в лицето, и той ще ви удари в лицето. Някой път има изключение, но почти всякога в света се прилага законът око за око, зъб за зъб. Ето защо вие трябва да намерите разумно приложение на всичко това, което е заложено във вас. Например, от 3 години насам ви са придадени толкова лекции. Аз бих желал да извадите от лекциите на първата година един метод за приложение. Допуснете сега,
че извади едного от вас на таблата да изясни какво нещо е живата точка. По какво се отличават живите точки от мъртвите? Аз разбирам, че всяка точка има форма. Всяка енергия в своето първоначално проявление образува една малка точка. Така и всяка малка светлинка, която се образува в пространството, се проявява като една малка точка. Какво направление взима тази точка? Допуснете, че от планинския връх А тече вода надолу и прониква в почвата С, одето при Б се явява във вид на капка, след нея втора, трета и така нататък. Всички тия капки образуват една права линия, която не представлява друго, освен един ручей или една река, т.е. една жива струя. Да кажем, че имате един приятел, който живее във Варна. Вие проектирате мисълта си към него. Как ще се прояви тази мисъл в пространството? Какво направление ще вземе тя? По права линия ли ще се движи? Или ще вземе друго някакво направление? Как ще я види този, у когото е развито шестото чувство? Мисълта ще се движи по крива линия, дъгообразно. Допуснете, че поставям едного от вас на единия край на салона, а други го на другия край. И вие мислите нещо един за друг. Какви ще бъдат линиите, които излизат от вас? Прави или криви? Представете си, че в същото време и аз мисля за вас, като същевременно отправям мисълта си и към друго същество нагоре. Каква посока ще има мисълта ми тогава? Кажете ми, как си представяте мисълта? Най-първо, за да мога да мисля за кого иде от вас, трябва да имам представа за лицето и за фигурата му. Трябва да си ви представя в ума си в миниатюр, да ви държа там малко време, като едно микроскопично жестко човече, съотношението на което да е напълно същото с вашия образ, докато напълно оживеете в ума ми. Колкото вашия образ става по-жив, толкова и мисълта ми за вас е по-силна. Значи, докато не оживеете в ума ми, не мога да мисля за вас. След това ще проектирам своята мисъл към вас. И обратно. Ако пък вие мислите за мене, по същия начин ще се представите моя образ в една микроскопическа форма в ума си, за да се образува връзка между мен и вас. Веднъж тази връзка създадена, мисълта вече може да се предаде. Как си представите мисълта? Материална ли е или не? Материална. Мисълта, която съм проектирал към едного от вас, могат да схванат и всички останали. Да кажем, че 100-200 души се намират в разни пунктове. Ако аз проектирам мисълта си само към едного от тия 200 души, а другите са чувствителни, те ще схванат моята мисъл. Какво показва това? Че мисълта върви вълнообразно. Тя върви по права линия към вас, като същевременно се и разширява, поради което мнозина могат да я схванат. Има ли разлика между този, който е приема направо и тези, които я долавят косвено? Има разлика. Първият я долавя по-интензивно. Дадения случай това може да се представи последният начин. Да допуснем, че на линията АД са наредени около 100 души.
Мисълта обаче се изпраща по направление от С към Б. Мисълта към Б ще бъде много силна, понеже е централна. А другата, която ще отиде до точките А и Д, ще бъде по-слаба. Тези точки ще представляват брегове, дето мисълта ще се поляризира. Вие можете да правите малки опити за възприемане мисли по телепатически начин. Трябва да имате поне една малка опитност в това отношение. Някои от вас, които си хармонират по темперамент, по сърце и по ум, може да се изпращат мисли и да се отбелязват резултатите. Да кажем, че искате да изпратите една мисъл на някой ваш приятел в 9 часа вечерта. Вие трябва да му кажете, че между 8 и 10 часа вечерта ще му изпратите една мисъл, за да се концентрира и той малко, но няма да му кажете точно часа. Така ще видите дали той е схванал точно времето и дали е възприел мисълта. Нали сте имали такива опитности? Сидите някой път в дома си и веднага ви дойде на ум някаква мисъл. Например, дали сте обещание някому да го посетите в 5 часа след обед. Но ви дойдат гости и вие пропуснете времето. Веднага ви дойде мисълта, че в 5 часа трябваше да бъдете при един ваш познат. Изваждате часовника си и виждате, че сте закъснели. Това подсещане за вашето обещание е неговата мисъл, проектирана към вас. Вземете шапката си и излизате навън. Вие сте имали такива случаи, нали? Същото нещо се случва и в друго отношение. Някой път вие водите добър, религиозен живот, но после почвате да се съмнявате в него и казвате: този път не е хубав, трябва да се живее по-нашироко. И тръгвате по широкия път. После пак проблясва в ума ви мисълта за първия живот и казвате: не, не може да се живее така. Питам ви, отде е дошла тази мисъл у вас? От някой ваш приятел, който живее заедно с вас, но седи по-високо от вас и вижда вашето положение. Той ви казва: пътят ти не е прав. Може да е някой ваш приятел от извънземния ви живот, който именно проектира тази мисъл към вас, внушава ви. Законът е същият. Сега, при тия наблюдение, може да забележите и следните явления. Като мислите често, ще забележите светли, ярки точки, които се явяват наляво и после отиват надясно и се изгубват. Когато точките вървят отляво надясно, мисълта, която се е проектира към вас, е от възходяща степен. Тази мисъл е полезна. А когато тази светла точка върви от дясно наляво, тя е в нисходяща степен. Тази мисъл е опасна и безполезна за вас. Затова трябва да мислите. Човешката мисъл е свързана с жизненото електричество в живота. Когато мислите са положителни, те привличат жизнените сили към себе си. А когато мислите са отрицателни, тия жизнени сили се разпръскват, отдалечават от човека, вследствие на което се появява заболяване. Например, ако имате някой противник, който ви мрази, неговата мисъл спрямо вас е много силна. Той може да ви направи негативен и вие ще заболеете. Законът е следният. Ако вие заболеете, той заболяване ще се върне върху него. Ще има обратно движение. Вие можете обаче да изпращате вашите положителни мисли, вашите топли чувства и пожелания към някой болен с абсолютна вяра, без никакво колебание и съмнение. И той ще оздравее.
Значи, за да бъде здрав някой човек, трябва да изпратите от себе си един жизнен ток към него. Той ще възприеме вашата мисъл и пожелание и ще се почувства по-добре. В този отношение добрите приятели са добра ограда за здравето, а лошите приятели всякога носят болести и страдания. Допуснете, че линията АБ представлява известна плоскост. През това място може да са минавали хиляди хора. Ние насаждаме на тази плоскост няколко хиляди малки зранца от глок. След няколко години ще можете ли да минете тъй лесно през това място? Не. То ще бъде един здрав плет. По същия закон, всяка добра мисъл може да укрепи слабите места в човека. Добрите мисли могат да се насаждат тъй, както се съдят семенцата. Както ябълката или крушата може да се насади и израсте там, дето е посадим, така също и добрата мисъл може да се насади и израсте и да бъде като една здрава крепост. После не е достатъчно да помислите само веднъж върху нещо. Но мисълта ви трябва да бъде постоянна и силна върху това, което искате да реализирате. Ще мислите дълго време, докато мисълта ви почне да расте. Тогава във вас ще се роди желание да посадите втора, трета, четвърта, пета мисъл и така нататък. Затова именно всички трябва да насаждате в себе си всеки ден по една добра мисъл. Като говорим сега за добрите мисли, кажете ми една реална добра мисъл от ваше гледище, която може да се реализира в сегашното ви съзнание. Да добием воля, търпение, точност. Да, но волята е сила. Тя представлява един сложен процес. Волята е сгубена от ред сили. Търпението същото е сгубено от ред сили. Търпелив ли се ражда човек? Не. Той не се ражда търпелив, но после добива търпението. И тъй, започнете с малките опити. Аз бих ви препоръчал като ученици да започнете с музикалните тонове. Вземете основния тон до. Пейте го, докато останете доволни от себе си. Всеки ден се упражнявайте върху тоновете до, ми, сол, до. От чисто музикални гледище, от колко качества зависи правотата на един тон? Колко качества има всеки тон? Височина, сила и тембър. Да. Всеки тон трябва да бъде ясен и чист. Задача. Сега от всички без разлика искам да изучите гамата много правилно. Не като музиканти, но да се научите да вземате тоновете правилно. Това ще бъде за вас едно упражнение. Да кажем, че ви накарам да вземете тона сол или ла, искам да го вземете изведнъж. Може да направите погрешка, това нищо не значи, но сега не обръщаме внимание на погрешките. В този отношение вие не можете да се възпитавате без музика. Не можете да изработвате характер. Музиката е мощно средство за възпитание на човешкия характер. Без музика е невъзможно да се възпитава човек. Той трябва да знаете. Тя оказва смекчително влияние върху характер. Както човек не може да пречисти своята кръв без дишане, така и без музика той не може да пречисти своите чувства.
Правилно дишане е необходимо, а музиката предизвиква правилното дишане. Да кажем, че някой певец иска да пее, но в него има амбиция. Той мисли, че като излезе на сцената, трябва да го обсипят с букети. Мисли ли така? Това разваля работата. Той трябва да пее за себе си. Всеки от вас трябва да обича музиката за себе си, за самата музика. Аз съм за това да пея за себе си и сам да се слушам. Едновременно ще бъда и певец, и публика. Няма по-красиво нещо от това. И като говориш, пак едновременно трябва да бъдеш и говорител, и публика. Ако този, който говори, маха с ръцете си, той вече има предвид публиката. Той не говори на себе си. Като говори на себе си, няма какво да махам с ръце. На себе си ще говоря много тихо. Този, който се напъва да говори много силно, той говори на окружаващата среда. А тази среда няма да го разбере, колкото и да й говори. Не мислете, че като говорите високо, хората отвън ще ви разберат. Може да ви разбере само този човек, който разбира себе си. Това е закон. Някой говори високо. Защо? Иска да накара еди кой си да го разбере. Празна работа. Тъй не се приказва. Най-първо ще видиш. Ако този човек разбира себе си, ако може да говори на себе си, той и вас ще разбере. Тогава ще кажеш: ето един човек, с когото можем да се разберем. Двама души, които могат да говорят на себе си, могат да се разбират помежду си. Този е правилният начин, по който могат да се създадат правилни отношения за разбиране между хората. Ако вие не можете да говорите на себе си, всички усилия са напразни. Всякога ще има вътрешни недоразбирания. Тогава ще се извинявате, ще казвате: ама аз не исках да кажа това. Какво искаше да кажеш? Ако изпее един тон криво, ще взема цигулката. Тя ще ме поправи. Цигулката, разбира се, един голям майстор, учител е тя, ще ти поправи. Добрите учители по музика не се измъчват да говорят много на учениците, но им казват само: слушайте цигулката. Най-първо цигулката говори, а после учителят пее. И в природата е същото. Най-първо природата ни говори чрез физическите явления. Нейният говор е грубият елемент. Всички явления, които стават в природата, това са инструменти, чрез които тя иска да ни поправи. И наистина, природата всякога ни поправя. Следователно, страданията в света не са нищо друго, освен поправки на известни наши мисли и чувства. Всяка мисъл или чувство в природата е една хармонична сила, която действа. Не вземеш ли една мисъл правилно, тя ти казва: не е така. Тогава божественият лък започва да свири по цигулката един, два, три и повече пъти, докато най-после се поправите. Втория път ще ви изпитам всички да пеете. Някои от вас ще се срамуват, ще кажат: ама как ще пеем? Аз искам да пеете за себе си. Ако е за други, мен това не ме интересува. Ако вие пеете за себе си, а не за мен, ще ми бъде приятно.
ще ви извадя да пеете за себе си, един по един. После по двама, по трима, по четирима и така нататък. Тук имате сега и орган, и пиано, и цигулки. Ще пеете. Ще се упражнявате, докато всеки от вас добие самоувереност да взема тоновите, колкото е възможно, по-правилно. Ние не искаме невъзможното. Ние ще свържем тия упражнения по музика сред други упражнения. Сега вие ще кажете: това е проста работа. Аз не знае ли какво нещо е до ре ми? Вие още не знаете да пеете. Аз мога да пея една песен по различни начини. Най-хубавото пеене е, когато човек като пее, съвършенно се забравя и мисли, че е сам. Нищо го не смущава. Щом фигурира в ума му някое лице, което и да е то, тази музика се нарушава. Тогава ще имате така наречените трели. Най-първо, тонът трябва да бъде ясен. И трелите спадат към окултната музика, само че те се вземат съвсем другояче. А сега певците, като не могат да вземат ясни тонове, правят трели. За да се взимат хубави трели, изисква се голямо изкуство. Трели значи нещо, което трепчи, звучи. Някой път може да се спрем върху окултното значение на разните тонове, за цветовете, които те произвеждат, за влиянието, което те упражняват и така нататък. Всеки тон си има своето влияние. И нашата реч всеки ден се видоизменя. Вие всякога не почвате с един и същи тон. Речта ви трябва да бъде музикална. Това, дето не говорите музикално, то е защото има едно отклонение от правилния път на живота ви. Музикално говорене, не разбирам говорене в този специален смисъл, както сега се подразбира. Под музикалност разбирам вътрешен стремеж на душата към възвишеното. Музикалността от френологическо гледище има свой център при слепите очи. У някои хора този център е по-развит, у други по-слаб. И в тях се вижда слепочната кухина. У добрите музиканти челото при слепите очи е запълнено. Душата на всеки човек обаче, този музикален стремеж съществува потенциално. А само музикалните органи са различно развити. Когато музикалността е свързана с двигателния център, такива хора могат да свирят по-добре, отколкото да пеят. У някои хора музикалността е свързана с техния ларинкс. Те стават добри певци. У други музикалността е свързана с техния ум. Те стават композитори. От тях е развит и центърът на построяването. Тъй, щото от това с какво е свързан центърът на музикалността, зависи в какво направление ще се прояви човек. Сега ще изучавате влиянието на мислите, като правите за целта ред опити. Всяка проектирана мисъл излиза като струя и се движи из пространството вълнообразно. Когато човешката мисъл е интензивна, тя образува много красиви форми. По формата на тия вълни може да съдите за какво мисли вашият приятел. Защото формите на тия вълни се проектират и предават едновременно и на другите хора. Затова именно трябва да се изпращате добри мисли. Не е достатъчно само да пожелаеш добро някому, но мисълта ти трябва да бъде активна. Тези от вас, които имат време, нека направят следният опит.
Посадете се от семе едно цвете от луковичните, зюмбилче или някое лале, и го наблюдавайте. Всяка сутрин отивайте при това цвете и проектирайте мисълта си към него да израсте добре. Турайте се ръцете отгоре над него и проектирайте своята мисъл. Още по-добре ще бъде, ако посадите семенца в две саксии. Всяка сутрин слагайте ръцете си и проектирайте мисълта си само върху едното цвете. А другото само полейте и го оставете да се развива по естествен път. После вижте кое от тия цветя ще върви по-добре. Нека няколко души от класа направят този опит. Ще употребявате за опита всяка сутрин по 2-3 минути. Този опит няма да ангажира напълно ума ви да мислите само за светето. Ще му изпратите една добра мисъл и ще го забравите. От този малък опит ще видите какво влияние оказва мисълта ви. Вие трябва да приложите в живота си окултната наука. Ще срещнете ред мъчноти, но това да не ви спира. Тъй, както сте събрани в класа, с различни темпераменти, като не знаете как да се отнасяте ни към други, как да се хармонизирате, у вас се събира много излишна енергия, която не знаете де да пласирате. Американските студенти, както и те из Европа, това е общ закон в живота им, като не знаят какво да правят в свободното си време, изнамират някакви забавления. Например, студентите от първите два курса определят да се боксират помежду си, за да видят кой курс ще придобие правото да носят бастуни. Понякога втори курс взима надмощие. Те бият първи курс и казват: никой от първи курс няма право да носи бастун. Някой път се случва обратното. Първи курс надвива втори и тогава те прилагат правилото за бастуна над тях. Ако хванат някого, че носи бастун, налагат го на общо основание. Някой път учителите ги гледат, като се боксират, и нищо не им казват. Оставят ги. Трябва да се изхарчи излишната енергия. Като победи единият курс, тази енергия се асимилира за през цялата година. Като мине първата година, другият курс, който дойде, ще опита бокса. Те могат да се боксират или за един бастун, или за някой каскет, за някоя връзка, за някоя значка или за какво и да е друго. Той не вършат госпожиците, а господата. Някой път виждам, че и вие се боксирате. Той ви изнасям като факт, защото у вас често се заражда излишна енергия, но тя трябва да се пласира разумно. Ако човек не може да я пласира разумно, природата сама ще си вземе излишното. Природата не търпи нищо излишно. Тогава ще се яви някоя болест. Например, някой яде по цял ден. Природата в този случай казва: вземете му тази енергия. Не трябва да яде толкова много. И какво става? Разболява се. Някой път прахосва излишната си енергия в харчене, пръскане пари надясно наляво. Природата казва: не трябва толкова пари на този човек. Вземете му ги. Природата обича точност. Той, което тя дава днес, трябва да го употребиш веднага, още същия ден. Тя не търпи нито излишък, нито недоимък. В нея всичко е хармонично. Като свършиш работата си, тя казва: почини се сега малко. Няма какво да мислиш за утрешния ден. Той ще се погрижи за теб. Та сега ще се справите с излишната енергия, която се заражда във вас.
Някои имат излишна енергия в едно отношение, а недоимък в друго. Например, някои имат излишна енергия, която се натрупва в центъра на страха. Дето върви, все се страхува. Набралата се в него енергия постоянно го безпокои. Тогава направете следният опит. Нека един от вас, който не е страхлив, да си тури ръката на това място, дето е центърът на страха, и той ще изчезне. Този опит може да се направи или от много смелия, безстрашния, или от много страхливия. Гневът също тъй е набиране на излишна енергия. Центърът му е зад ушите. По същия начин, нека онзи, който е много разположен, да си тури ръцете на това място и гневът веднага ще изчезне. Ако тази енергия не се отнеме от човека, веднага започва едно свиване на мускулите. И след 5-10 минути, като мине гневното състояние, човек казва: «Извини ме, аз не бях в духа си, нервен съм». Това е много проста работа. Набрала се в тебе излишна енергия, която трябва да дадеш. Щом гневът дойде, ще вземеш мотичката или ще седнеш да пишеш. Трябва да имаме една работилница с чукове и други пособия, та оня, който има излишна енергия, да отива там да работи. Един ще вземе чука, друг рендето, трети перото и по този начин всички тия хора ще се хармонират. А сега, като няма какво да работите, излишната енергия все трябва да излезе навън по някакъв начин и за това по някой път стават тия малки експлозии. Ще направим една работилница за трансформиране на излишните енергии във вас. Аз мисля, че тогава колелото ще се движи прекрасно. Всеки, който има излишна енергия, ще работи по един час на ден. Колко души има в класа? 80. Значи 80 часа работа, всеки час по 10 лева, 800 лева на ден. Това не е малко. Сега аз ще приложа този метод, но най-първо у вас трябва да се образува едно стабилно състояние. Защото някой път при трансформиране на силите стават големи взривове. Всеки, който не спазва правилата, може да предизвика експлозия. Ако не внимавате, някой път само с един поглед може да запалите тази набрала се енергия от другия и той да кипне. Понякога един поглед е една запалка. Другият казва: «Защо ме гледаш така?» То значи, че запалката е турена. Не мислете, че онези хора, които не разбират окултната наука, не ви наблюдават. Те, като намерят една ваша слаба страна, отиват да се донесат кибрита. Вие веднага се запалвате и тогава те казват: «В училището му е мръднала малко дъската». От ученика се изисква да бъде като Сократ. При всички запалки да не избухва, като че нищо не се отнася до него. Да се усмихне малко и да си каже: «Няма го майсторът». Нищо повече. «Ама дъската ти мръднала». Няма го майсторът. Така ти неутрализираш неговата мисъл. «Ама ти си вагабонт». Няма го майсторът. Щом си чист, тъй ще кажеш. В сегашния свят вестникарите разбират този закон и турят различни фитили. И химически, и физически. Все фитили са това. Казвам, умни, учени хора са те.
но отдавна са учили. В положителната наука всеки трябва да трансформира излишната си енергия правилно. Има естествен начин как да трансформирате енергията си. После и на столовите ще се нареждате съобразно този закон. Та ще правим опити. Един, два, три и повече, за да видим какви ще бъдат резултатите. Кои са основните мисли от тази лекция? Понеже тя е от практическо приложение, за следния път изнесете основните мисли от нея. Защото не можем да вървим напред, докато нямаме първите опити. Те са микроскопически опити, които можете да правите между другата си работа. Тези опити ще бъдат за вас даже едно приятно занимание. В друга лекция ще говорим за числата. Имате, например, числата 2 плюс 1 равно на 3 и 3 плюс 1 равно на 4 и така нататък. Като се прибавя единица при числата 2 и 3, един и същ резултат ли ще се получи? Не, различни резултати. Така е и в живата природа. Тази жива единица, като действа при условията 2 и при условията 3, резултатите биват различни. Как ще обясните, например, че 2 плюс 1 е равно на 3? Единицата – това е почвата. 2 – това е семката, която расте. 3 – това е плодът на тази семка. Следователно, в живата математика единицата показва условията или силите в почвата. При това математически може да се изчисли какъв резултат могат да дадат тия сили. Числото 3 означава енергията, която е извадена от почвата. Това е само едно обяснение, но има и друго. Например, единицата – това е киселина. 2 – основа, а 3 – солта. Солта е завършеният плод. Тъй, щото, когато боравим с живата математика, трябва да знаем какво означават символите на числата, които те подразбират, и тогава вече можем да работим в тази област. Бог на любовта не е Бог на мъртвите, а Бог на живите. Лекцията е изнесена на 20 април 1924 г. в София.